Пек, пътуващата болха в Атина, Гърция. Пек пристига в Атина и се среща със своя приятел Джейкъб. Джейкъб е на кон. Здравей, Джейкъб! Какво става? Здравей, Пек, това е обща стачка. Има ли нещо, което можем да направим? Боже мой, не че крах ще ни настъпи! Те скачат и се озовават на котка, наречена Флора. Здравей, как си? Спасихте от премазване. О, много ти благодарим! Аз ще съм вашия гид, а това е старата Атина. О, това е чудесно! А какво е това? Това е Партенонът, стар гръцки храм. Знаете ли откъде проистича името Атина? Не, а ти? Да, проистича от богинята Атина, която е дала маслинено дърво като подарък на град, който впоследствие възприел името й. Колко интересно! Те се качват на кораб за Крит. Когато пристигат, те разглеждат забележителности и обядват в гръцки ресторант и хапват гръцко мляко, сирене фета, дзадзики и гирос. Това е най-вкусната храна, която някога съм опитвал. За мен е най-лошата, ястията са много кисели. Не обичам окиселени, но сега нека да посетим остров Милос. В Милос. Виж тези хора, какво правят? Рисуват на ваза. Керамиката е много важен занаят в Гърция. Да отидем там, какъв е този голям постер? Те са древногръцките богове – Зевс, Посейдон, Афродита. Чували ли сте за тях? Ами да, Зевс с неговите гръмотевици е шефа, нали? Нека посетим известните плажове на острова. О, Боже, става късно. Нека скочим на тази чайка, за да стигнем до летището на време. Довиждане, Флора, и благодаря ти много.